Think Global е норвежка фирма за производство на електромобили. Акумулаторните батерии са разположени в средата на колата в две отделения, изградени под рамата. По този начин на тази платформа могат да бъдат монтирани безброй различни карусерии. Въпреки собствената маса от 1650 кг, мощността от 60 кВт позволява ускоряването от 0 до 100 да става за 8,5 секунди.